Ако искате да разберете какво се случва зад университетските врати, тук и в чужбина, и само старци ли останаха в бан, споделете следващия половин час с нас. Някакси образованието ражда хора по кълъп, дава решения. Това, което ние в Национален младежки форум искаме да направим и което всъщност е така наш блян, е младите хора да бъдат самостоятелни. Възрастните да оставят младите хора да търсят отговорите сами. Този часовник също не е пълен. Какво му липсва? Стрелки. За какво са и стрелките? Това да се млад предприемач би могло да бъде едно от решенията на безработицата сред младите хора. Защото по мои наблюдения, младите хора разсъждават така. В момента е криза, аз трудно ще си намеря работа. Чакай. Добър ден, аз съм Ашли, аз съм от Ирландия. So I'm Amandine, I'm from France. I chose to come in Bulgaria for my Erasmus year because I think it's not very common to go in Bulgaria. Everybody asks me why I'm coming here. Ами според мен младите намират лесно работа, да, особено ако не е по тяхната специалност или ако си търсят просто работа, за да си изкарат пари, както повечето правим. Well, Erasmus in general, at the beginning I found it really difficult. I was in a complete culture shock. Although we researched the country, Bulgaria a million times, it's nothing like when you actually arrive here. На мен ми се иска ние като млади хора да бъдем активни и да казваме собственото си мнение. Ние гледаме проактивно.